От 1 август има огромни летни намаления в сайта на Little Black Dress. Има черен летен петък. Кой го каза това? Миша, какво е това? Какво е това? Какво е това? Ама аз откъде да знам, Левенци? Аз съм не по-малко възмутена от теб, разбираш ли? Ти мислиш, че на мене ми е лесно, Левенци? Мислиш, че на мене ми е лесно всеки път да се справям с укорителния поглед на куриера на Спиди, като ми носи някакви огромни пратки? И ти мислиш, че на мене би ми било лесно, във вече пълня ми гардероб, аз замушна всичките тези неща. Ами не, Венци, не е лесно, но това е живота. Случват си такива неща и трябва да си адаптивен. И понеже знам какво ще кажеш, не, точно този цвят го нямам. Имам просто черно, в такова и в такова. Ей, какво е сладурско? И това ще мога да си го нося. Много яко, брав. Какво бе, Венци? Айде, искаме палци да е за тебе вече. Черно е, може да е за тебе. Не, късо шити. А това? Ти нямаш ли такова? Аз имам, а мама няма. Гледай. Гледай този ръкав. Буквално в десятката. Все едно, аз съм си го поръчвала. Има и още. Как обичам синьо. И синьото обича мен. Имам едно комплектче в бежово. И последно. Какво? Като не си поръчала ти, защо пише твоето име? О, ти знаеш колко Михайли има в България? Да не съм само аз.